believers are called to rule. Вярвам, че вярващите са призвани да управляват, да господстват. That we are called to rule in the midst of our enemies. И ние трябва да господстваме и да управляваме посред нашите врагове, неприятелите ни. We are not just priests. Ние не сме просто свещеници. We are king priests. Ние сме царско свещенство. And kings are meant to rule. А царете са призвани, има се предвид да управляват. But globally, when you see the church, но глобално, като погледнеш на църквата, there is very poor demonstration of rulership. Много малка демонстрация, много малко се вижда, че църквата управлява. Very poor demonstration of dominion. Много бедна е демонстрацията на църковното управление, господство. That's because although we have been given dominion, това е понеже, въпреки че ни е дадено господство, and positionally we are ruling, и като позиция ние сме в позиция на господство и управление. Positionally we are seated with him in heavenly places. Като позиция нашата позиция е с него в небесни места. The practical reality, но практичната реалност, demands obedience to certain principles. Изисква покорство на определени принципи. And there are several principles for dominion. И има няколко принципа за господството. And in the last 30 years, и през последните 30 години there's been a lot of concentration е имало много концентрация on some of the ancient principles. И фокусиране на някои древни принципи. Some of those principles are prayer, някои от тези принципи са молитва, praise and worship, хваление и поклонение, obedience, покорство, sacrifice, жертва, righteousness, праведност, gathering together, събиране заедно, and a host of other keys. И има също и други ключове. I think there are about 40 to 50 keys. Може би има около 42 до 50 ключа. But I only want to deal with one tonight. Но аз само с един ще се занимавам тази вечер. And that is dominion through repentance. И това е господство или управление чрез покаяние. If you study Ezekiel chapter 8, ако изучавате книгата Езекиил, 8 глава, God gave Ezekiel a glimpse of the temple. Бог даде на Езекиил да види храма, да види храма. And all the abominations that were being practiced in the temple. И всички беззакония, които се вършиха в храма. And the last abomination that you see in the temple. И последното беззаконие, което се вършеше, което видя той, whether the 25 elders in the temple, което се върши от тия 25 стареи в храма, were facing the sun. Те гледаха към слънцето. And they were worshiping the sun. И се покланяха на слънцето. And the backs were turned towards the Shekinah glory of God. И всъщност гърбовете им бяха обърнати към Божията слава Шекина. That is a symbol. Това е символ of worshiping natural light. Преобраз на поклонение на естествената светлина. And ignoring the supernatural light. Като се игнорира или се умалуважава истинската светлина от Бога. And that is what has really happened in the church today. И това е което всъщност наистина се случва в църквата днес. Where we have secularism and humanism. Секуларизма и хуманизма, which is natural light. На това се покланят хората, което е светлина в естественото. That has invaded the global church community. И това нещо е навлязло много в общността на глобалната църква. And God says in that particular portion of scripture. И в това писание, което разглеждаме в Езекиил, Бог казва, that even if the people cry with a loud voice, че дори хората да викат с силен глас, he will not hear them. Той няма да ги чуе. So against that backdrop, и срещу това, we read Joel chapter in the book of Joel chapter 2. Съпоставено с това, четем в книгата Йоил, 2 глава, when God says blow the trumpet in Zion. Когато Бог казва надуй тромпета в Сион. And this is also a symbol. И това е също символично. It's not the literal blowing of a trumpet. Това не е истинско надуване на тромпет. It's about sounding a message in the church. Това е всъщност да се проповядва послание в църквата. And God says in Joel chapter 2 verse 15. И Joel chapter 2 verse 15. В Йоил 2 глава 15 стих. He says, consecrate a fast. It's declare a fast. Библията казва, прокламирайте го, декларирайте го бързо. Call a sacred assembly.
Бързо съберете общността. Gather the people. Съберете хората. Sanctify the congregation. Осветете събранието. Assemble the elders. Съберете стареите. Gather the children and the nursing babies. Съберете децата и бебетата. So this is not only a gathering of pastors. Така че това не е само пастирско събиране. This is a gathering of the church community. А се има предвид да се събере църковната общност. And it says in verse 17. И в 17 стих се казва: Let the priest who minister to the Lord. Нека свещеника, който служи на Господа, weep between the porch and the altar. Да плаче между жертвеника, между милостивилището и олтара. So the same word applies to us today. Същите думи има значение за нас днес, са актуални за нас днес. Yeah, this is not a season for laughter. Това не е сезон за смях. The charismatic movement was a season of laughter. Харизматичното движение беше сезон за смях, за смеене. God calls the people. Но Бог призовава хората днес. To weep between the porch and the altar. Да плачат между умилостивилището и олтара. The altar is a place of sacrifice. Олтара е място на жертва. The altar represents Christ the head. Олтара представлява Christ the head. Главата Христос. And the porch represents Christ the body. И умилостивилището е Христос тялото. So God calls the church community. Така че Бог призовава църковната общност. To weep between those two realities. Да плачат между тези две реалности. And this is a symbol of repentance. И това е преобраз или символ на покаянието. So when we talk about repentance, когато говорим за покаяние, there are five essential components of repentance. Има пет основни съставки на покаянието. The first one is remorse. Първата е is remorse, feeling sorry for your sin. Да съжалиш за твоя грях. The second element of repentance is confession. Втория компонент е изповедта. The third element of repentance is renunciation. Следващото е отричане от греха. Where you say to God, you will not go that way again. Казваш на Бога: Боже, аз няма да ходя в този път отново. The fourth part of repentance is restitution. Четвъртата част е възстановяване. Where you make amends for the wrong that you did. Когато се възстановяваш от греха, който си извършил. And the next part of repentance. И следващата част is renewal. Е обновяване. Renewal means to build a mindset. Обновяването означава да обновиш ума си, да изградиш такъв начин на мислене. So you'll not get entrapped in previous misdemeanors. Да не се хванеш отново в капана на предишното съгрешаване. So you'll find in most of the church community today. И като обобщение, повечето от църковните общества днес, the practice of repentance. Всъщност практикуват покаянието. Has been just left to confession. Като от първите две компоненти всъщност те приключват на изповядването на греха. And saying that you are sorry. И първо казват, че съжаляват, и после изповядват греха си. Това е покаянието. But there is no element of restitution. Но няма елемент на възстановяване. So when we talk about repentance. И когато говорим за покаянието, it deals with your relationship with God. Това всъщност се занимава с взаимоотношението ти с Бог. But restitution. Но възстановяването deals with your relationship. Всъщност говори за твоите взаимоотношения with your brothers and sisters. С братята ти и сестрите ти. And that is where the violation is. И това е всъщност там е нарушението. Там е станало нарушение. Most people can say they are sorry to God. Повечето хора могат да кажат на Бога: Боже, съжалявам. But they don't know how to deal with their brothers and sisters. Но всъщност не знаят как да се оправят с братята и сестрите си, с ближните си. So in every city, и във всеки град, you see there are major divisions. Виждаме големи разделения. And as a result, и като резултат от това, the presence of God cannot manifest in the city. Божието присъствие не може да слезе и да се прояви в града. And all over the world, и по целия свят, cities are desolate. Градовете са запустели.
Because the violations are in the church. Защото нарушенията и греховете са в църквата още. And God's judgment first begins in the house. А Божия съд първо започва от Божия дом. So restitution is a very important part of repentance. Възстановяването всъщност е много важна част от покаянието. Just as faith without works is dead. Както вяра без дела е мъртва. Repentance without restitution is dead. Покаянието без възстановяване и оправяне на тия взаимоотношения с ближният и с братите и сестрите, покаянието е мъртво в този случай. Restitution was practiced in the Old Testament. Възстановяването на взаимоотношенията беше практикувано в Стария Завет. You can read about it in Exodus 22 verses 1 to 15. В Изход 22 глава, книгата Изход 22 глава от 1 до 15 стих, до 22 стих, можете да четете за това. If you stole one ox, ако откраднеш един вол, you have to replace it with five oxen. Трябва да върнеш пет. If you stole one sheep, ако откраднеш една овца, you have to replace it with four sheep. Трябва да върнеш четири овце. If the person could not make restitution, ако човека не може да направи това възстановяване на взаимоотношенията, he had to be sold as a slave. Той трябва да бъде продаден като роб. If your animal grazed in another man's field, ако твоето животно е било в чужд двор, you must make restitution from the best from your own field. Трябва да направиш възстановяване чрез най-доброто, което е останало в двора ти. If you caused a fire, ако си причинил борба или сбиване, that damaged someone's field, или нещо, което е причинило щета на нивата на друг, you have to make restitution for the damages caused. Трябвало да направиш възстановяване на щетите, които си причинил неколкократно. So true repentance, така че истинското покаяние is making amends for the damages you caused. Е да направиш добавка върху, да възстановиш щетите, които си причинил, плюс да сложиш отгоре. Even if you read Nehemiah chapter 5, дори ако четете книгата Неемия, 5 глава, the people that were redeemed from slavery, хората, които бяха изкупени от робство, when they came into the promised land, когато дойдоха в обещаната земя, the own brothers charged them high interest rates. Старите братя ги натовариха с висока лихва. And eventually they became slaves of their own brothers. И накрая те всъщност трябваше да станат роби на братята си. And Nehemiah intervened. И Неемия тогава се намеси. And called on the people to make restitution. И каза на хората да направят всъщност това възстановяване на взаимоотношенията. So vineyards were returned. Така че лузя се върнаха на притежателите си. Fields were returned. Ниви се върнаха на притежателите си. So restitution is still necessary today. Или възстановяването на това взаимоотношение все още е необходимо днес. In Numbers chapter 5 verses 5 to 10. В числа 5 глава от 5 до 10 стих. And in Leviticus chapter 6 verses 1 to 7. И в Левити 6 глава от 1 до 7 стих. If you committed fraud or extortion, ако си причинил нещо на някой друг, or if you kept back something that belonged to someone else, или си задържал нещо, което всъщност е, ако си ограбил някой или си задържал нещо, което е принадлежало на друг, you had to bring a trespass offering. Трябвало е да направиш жертва за грехове, which was a ram without spot or blemish. И да жертваш нещо, което е без недостатък. Together with a 20% surcharge. Заедно с добавени 20% отгоре. This was called restitution. Това се нарича възстановяване на взаимоотношенията. It was not enough to just say you were sorry for your sin. Не беше достатъчно просто да кажеш съжалявам за моя грях. So this is an ancient principle. И това са древни принципи. That's unfortunately been lost in the church today. Които всъщност днешната църква е изгубила във времето. In the Old Testament there are varying degrees of restitution. В Стария Завет може да видите различни фази или стадии, различни нива на възстановяване.
Sometime it was 20%. Понякога 20% отгоре трябва да върнеш. Sometime it was double. Понякога двойно. And Proverbs 6:31. И Притчи 6 глава 31 стих. Sometimes you have to restore sevenfold. Говори за седемкратно възстановяване. And this was the demand of God in the Old Testament. И това беше всъщност изискването на Бога в Стария завет. This is not the ceremonial law. Това не е церемониалния закон. This is the moral law. Това е моралния закон. Unfortunately today. За нещастие днес. Our television sets. Нашите телевизионни мрежи, телевизори. Are polluted with hyper grace teachings. Са замърсени с учението за хиперблагодат. That will mock the things that I am saying to you today. И това поучение всъщност ще се присмее и ще омаловажи нещата, които днес ви говоря тук. But because these ancient principles have been violated. И понеже тези древни принципи са били нарушени. Believers cannot demonstrate dominion. Вярващите не могат да упражнят господството си. Grace does not abolish the law. Благодата не нарушава закона. Grace fulfills the law. Благодата всъщност изпълнява закона. And grace intensifies the law. И благодата подсилва значението на закона. The Bible says love is the fulfillment of the law. Библията казва, чрез любов се изпълнява закона. To show you how grace intensifies the law. За да ви покажа как благодата подсилва закона. In the Old Testament. Ще ви кажа в Стария завет. If you were told not to commit murder. Се казва не убивай. But in the New Testament, но в Новия завет, if you are angry with your brother without a cause, се казва, че ако се гневиш на брат си без причина, that was equivalent to murder. Това вече е равно на убийство. In the Old Testament, thou shall not commit adultery. В Стария завет се казва не прелюбодействай. In the New Testament, в Новия завет обаче, if you looked at a woman lustfully, само ако погледнеш жена, за да я пожелаеш, as far as Jesus was concerned, колкото знам проповедта на Исус, that was adultery. Това вече беше равно на прелюбодейство. So grace intensifies law. Така че благодата дори подсилва закона, засилва значението му. So therefore in the context of grace, ето защо в контекста на благодата, restitution is still applicable. Възстановяването на взаимоотношенията е актуално и днес, все още трябва да се прилага. Restitution has not been abolished. Възстановяването всъщност не е нещо, което е отпаднало. And today we see all over the world. И днес по целия свят виждаме. We see the malpractice of evangelists. Виждаме това практикуване на евангелизъм, което е грешно. Who think that just saying the sinner's prayer. И всички мислят, че просто като кажеш молитвата на грешника, that you are saved. И вече си спасен. And the repentance is never dealt with. И всъщност църквите никога не се занимават с покаянието. The New Testament proves that restitution was necessary. Новия завет доказва, че това възстановяване на взаимоотношенията всъщност е важно и се прилага и днес. When Jesus came into the house of Zacchaeus. Когато Исус дойде в къщата на лихваря Захей. And Zacchaeus came under the conviction of the presence of the Lord. И Захей всъщност беше изобличен за греховете си заради присъствието на Господа близо до него. Zacchaeus said, the half of whatever I have, I give away. Захей каза, половината от всичко, което имам, аз го давам. And if I've robbed any man, I restore fourfold. И ако съм ощетил някого, четирикратно ще му върна. It was only then. И само тогава. That Jesus declared that salvation had come to his house. След като Захей изповяда това и го направи Исус, каза, този дом се спаси. Without restitution, без възстановяване на взаимоотношенията, we cannot declare that an individual salvation is authentic. Ние не можем да сме сигурни, че спасението на един човек или една личност е автентично. In Romans chapter 13, verse 8, в Римляни 13 глава 8 стих, it says, owe no man anything. Се казва, don't owe anyone anything. Не дей да дължиш нищо на никого. Except to love one another. Освен това да се обичате един друг. Jesus also validated the principle of restitution. Исус също потвърди принципа на възстановяването. In Matthew chapter 5. В Евангелието от Матей 5 глава. Verse 23.
23 стих. He said, when you bring your gift to the altar. Той каза, когато носиш дара си на алтаря. And then remember that you owe someone. И си спомниш, че някой има нещо против тебе. He said, leave your gift at the altar. Остави дара си до алтара. Go and settle the debt. Отиди, оправи дълга, каквото му дължиш или каквото е станало. Then he said, then come and offer your gift. И след това чак, ела и принеси дара си на алтара. And your gift is your tithe or your offering or your first fruit. Вашият дар днес е вашия десятък или вашето дарение, което пускате в кофичките. Notice that he said, leave your gift at the altar. Забележете, че той каза, остави дара си там при алтара. He didn't say, take your gift and settle your debt. Той не каза, земи това, което носиш за дар и отиди с него и си оправи дълга. We must understand that there are consequences for sin. Трябва да разберем, че има последствия от греха. Job chapter 20 declares the consequences. Книгата Йов 20 глава всъщност показва тези последствия. Let me just read some of them to you. Нека да прочета някои от тях за вас. I will just paraphrase some of them. Ще перефразирам някои от тях. For the sake of your interpreting. За да може да бъде по-ясен превода. Verse 18 says, he will get no enjoyment. Значи казва се, че такъв човек, който има последствия за греха, няма да се зарадва, не може да се зарадва. He will know no quietness in his heart. Няма да има мир или тишина в сърцето си. Мир в сърцето си няма да има за такъв човек. Verse 20, he will not save anything he desires. 20 стих, той няма да може да спаси нищо от това, което иска да спаси или да спести. Verse 21, his well-being will not last. 21 стих казва, неговия добър начин на живот няма да продължи за дълго. Verse 22, in his self-sufficiency, he will be in distress. Следващия стих казва следващото нещо, в неговата себедостатъчност той ще преживява бедствие. Every hand of misery will come against him. Всички проклятия на мизерията ще дойдат върху него. Verse 24, he will flee from one weapon and meet another weapon. И следващия стих казва 24, той ще бяга от едно оръжие, което е срещу него и ще попада на друго оръжие, което пак е обърнато срещу него. Verse 26, total darkness is reserved for him. 26 стих, пълна тъмнина е запазена за такъв човек. A fire will consume him. И огън ще го погълне. The heavens will reveal his iniquity. Небесата дори ще изявят неговата неправота. The earth will rise up against him. И земята ще се издигне срещу него. And there are many other problems mentioned in Job chapter 20. И много още много дълга редица от такива проблеми, каквито има такъв човек да прочита в 20 глава на Йов. So these are the consequences of sin. Това са последствията от греха. And I do not have time to define sin today. И днес няма да мога да имам време да дефинирам греха и да направя поучението цялото, от което се нуждая за грях. Sin is many things in the Bible. Греха е много неща в Библията. Lack of faith is sin. Липсата на вяра е грях. Unrighteousness is sin. Неправедност е грях. Contempt of others is sin. Contempt for others. Да обиждаш другите или да ги нараняваш е грях. Violations of the moral law. Нарушението на моралния закон е грях. Foolish thoughts. Глупави мисли, празни мисли е грях. Excessive speech. Прекалено много говорене е грях. Restrained moral conscience. Такава нечиста морална съвест е грях. There's a whole litany of problems when it comes to missing the mark. Всъщност споменати са много проблеми, когато ти просто пропуснеш пътеводителя, не го гледаш и не го следваш. Of course, unbelief in Christ is the main sin. Разбира се, главният грях е това, че ако не вярваш в Христос. The Bible says there's consequences for sin. И Библията казва, има последствия за греховете. When Christ forgives you, когато Христос ти прости, oftentimes you still have to face the consequence. Много често ти все още трябва да се справиш с последствията и те идват в живота ти. And this is what people miss out on. И това е всъщност където хората се объркват. For instance, if you committed adultery, например, ако извършиш прелюбодейство,
God will forgive you for the sin of adultery. Бог ще ти прости греха на прелюбодейството. But if you had a child in that relationship. Но ако имаш дете, например, или плод от това взаимоотношение неправилно, that's a consequence of your sin. Това е последствие от твоя грях. God can't take that away. Бог не може просто да го разкара това, да го махне, все едно не е било. You have to live with that consequence for the rest of your life. Трябва да живееш с това последствие, с този плод от твоя грях за целия си живот по-натам. If you look at the thief on the cross. Ако погледнем крадеца на кръста, Jesus said to him, today you will be with me in paradise. Исус му каза, ти днес ще бъдеш с мен в рая. So he was forgiven for his sin. Така че той греха му беше простен. But he still had to face the consequence. Но все още той трябваше да понесе последствията. So they came and they broke both his legs. И те дойдоха и прекършиха пищалите им. So pain was part of the consequence. Болката всъщност беше част от последствията. If you look at David and his sin. Ако погледнем цар Давид и неговия грях. When Nathan confronted him. Когато пророк Натан го конфронтира. Nathan said his sin was equal to stealing someone's sheep. Библията казва, че неговия грях, пророка всъщност му каза, неговия грях беше все едно е откраднал нечия овца, чужда овца. And he spoke to him in parables. Всъщност агне и той, пророка му говореше в притчи. Said it was like stealing someone's lamb. И пророка му каза, това е, имаше един човек, дето открадна агнето на друг човек. And according to the laws of restitution. И съгласно закона за възстановяване на взаимоотношенията, David had to restore fourfold. Давид трябваше четирикратно да възстанови. God forgave him for his sin. Бог му прости греха. But David lost four of his children. Но Давид загуби четири от своите деца. He lost the child that was born to Bathsheba. Първото дете, което беше родено от Вицавее, почина. He lost his son Amnon. Той загуби сина си Амон. He lost his son Absalom. Той загуби сина си Авесалом. And he lost his son Adonijah. И той загуби и другия си син Адония. God could not violate the laws of restitution. Дори Бог не може да наруши законите на възстановяването. The laws of restitution still apply today. И днес тези закони са все още приложими. Те трябва да се прилагат. It's a principle of sowing and reaping. Това са принципите също на сеенето и жъненето. So every sin has a harvest. От всеки грях има жетва. And there's a way to cancel the harvest. Но има начин всъщност да се унищожи тая жетва. The Bible says, "Do not be deceived. God is not mocked." Библията казва, не се лъжете, Бог не е за подиграване. Whatever a man sows, he will also reap. Каквото сее човек, това и ще пожъне. Every action of yours, всяко ваше действие, is a seed. Е семе. You can sow good seeds or bad seeds. Можем да сеем в живота си добри семена и лоши семена. And there are consequences for every action. И за всяко действие има последствия. Pharaoh killed the firstborn. Фараон уби първородния. And his own firstborn was killed. И неговото първородно дете също беше убито. Jacob tricked his father Isaac using a goat. Яков всъщност измами баща си като използва коза. His sons later tricked him with goat's blood. И неговите синове всъщност го заблудиха с кръв от козел. When David sowed adultery. Когато Давид направи прелюбодейство. He reaped Absalom's adultery. Той пожъна прелюбодейството на Авесалом по-късно. Paul persecuted Christians. Павел преследваше християни докато не се обърна. And he reaped a harvest of suffering. И той пожъна жетва на голямо страдание в живота си след това. He had to go through that suffering. Той трябваше да мине през това страдание. He had to receive those 49 stripes about 5 times. Трябваше тези 49 удара да му бъдат ударени и той около 5 пъти ги получи. But we have more revelation today. Но днес имаме повече откровение.
We must understand the entire process of repentance. Трябва да разберем целия процес на покаянието. That repentance demands restitution. Че покаянието изисква възстановяване. And there are several cases where restitution is necessary. И има няколко случая, които са описани, където има няколко случая, в които възстановяването е неотменимо необходимо. Let me give you some common examples. Нека да ви дам едни такива лесни примери, които да разберете. If you dishonor your parents, ако не почиташ родителите си, не ги уважаваш. And if that act of dishonor was conducted some 30 years ago, и ако тази непочет към родителите е била направена преди 30 години, restitution becomes necessary. Възстановяването на тия взаимоотношения е необходимо днес. The Bible says, honor your father and mother so that it will be well with you. Понеже Библията казва, почитай баща си и майка ти, за да ти бъде добре или да се умножат дните ти на земята. If you dishonor someone who is in authority, ако не почиташ някой, който има позиция на власт, restitution is necessary. Необходимо е възстановяване. If you stole someone's spouse, ако откраднеш партньора, съпруга или съпругата на някой, and even though you may be 20 years into the marriage, и може би вече си с него 20 години в този нов брак, restitution is necessary. Все още е необходимо възстановяване. Otherwise you yourself will have marriage problems. Or you will also have marriage problems. Или ти също ще имаш много проблеми в брака. So you should notice by now. И би трябвало до сега вече да знаете, да забележите, that many of the problems in the church, че много от проблемите в църквата, are not going to be solved by prayer meetings. Няма да бъдат разрешени с молитвени събрания. In fact, many prayer meetings, всъщност много молитвени събрания, are actually a waste of time. Всъщност са губене на времето. That's why the Bible needs interpreters. Ето защо Библията има нужда някой да я тълкува. People need apostolic prophetic teaching. Хората имат нужда от апостолско и пророческо поучение. To solve some of our problems. За да се разрешат някои от нашите проблеми. And at the end of this meeting we won't be praying for any of you. И в края на това събрание ние няма да се молим за никой от вас. If you just practice these principles that I'm sharing with you. Просто ще ви кажа, че ако практикувате, ако приложите в живота си тия принципи, които споделям с вас, you will rise up in dominion. Вие ще се изправите като господари. You will begin to rule in the midst of your enemies. Ще започнете да господствате или да управлявате посред враговете си. So I'm merely coming to you today as a messenger. И аз почти като посланник идвам днес при вас. I don't want to just preach, share with you a good message. Аз не искам просто да ви проповядвам някакво послание, което да ви се хареса много. Many of the messages that I have to share, много от посланията, които трябва да споделя, are very painful and offensive. Са много болезнени и също предизвикващи, предизвикателни. There are many messages that I have that are very nice messages. Но имам също много послания, които проповядвам и те са много добри, хубави послания за слушане. They can make you feel very good. И от тях ще се почувствате много добре. And make you give some very good offerings. И също мога да ви насърча да дадете много добри дарения с тях. But that is not my mandate. Но това не е мой мандат. This is a very important message for Bulgaria. Това е много важно послание за България. And to every church. И за всяка църква всъщност. That the time for restitution is now. Че времето за възстановяване е дошло. If you are a pastor seated here today, ако си пастор, който седи тук днес, and your church arose out of a split church, и твоята църква всъщност е започнала, като са се отделили хора от друга църква и са дошли при теб, you have to seek God to find out what kind of restitution is necessary. Трябва да търсиш Бога и да разбереш от Бога какво възстановяване е необходимо да направиш към предишния пастор, от когото се отделили тия хора. Otherwise you will come to a certain place in your journey. Иначе ще дойдеш до момент в твоя живот, пастирски живот, where your church will close down. Когато твоята църква може би ще се затвори дори. I've seen over 10 churches already this year. Тази година съм видял около 10 църкви по този начин вече затворени. Which have shut down. Затворени са, спрели са богослужения.
And I've seen churches overseas. Overseas. И съм виждал църкви отвъд морето, отвъд океана, with a membership of over 10,000, които са имали членства над 10 000 члена, with the most illustrious speakers, с най-титулованите говорители, shut down overnight. Просто за една нощ, на другия ден го няма, затворено и спират благослужения. I've seen illustrious church buildings. Виждал съм такива църковни сгради, auctioned off, които се продават на търг, because of the violation of this principle. Защото са нарушени тези принципи, за които говоря тая вечер. There's only one principle. Има само един принцип. I'm not talking about all the other principles. Аз не говоря за всички принципи. But a failure in this principle. Но да не последваш, да не приложиш този принцип, is equivalent to dead works. Е равно на мъртви дела. Restitution is necessary. Възстановяването е необходимо, when you leave a church, когато напуснеш църква, where you were once in covenant, където си бил веднъж заветен партньор. If you had a covenantal relationship with a pastor, ако си имал заветни взаимоотношения или си бил част от църква при някой пастор, and you walked away from that relationship, и просто си заминеш от това взаимоотношение, without the proper procedure, без нормална процедура, която е редно да се направи, that iniquity, тази нетолерантност, will follow you all the days of your life, ще те следва през всички дни на живота ти. And restitution is necessary. Възстановяването е необходимо. And you have to go back, и трябва да се върнеш обратно, to where the hacksaw was lost, където, там където взаимоотношението е било загубено. You must recognize this fact, трябва да разпознаеш тези времена, that leaving a church, и този факт, че напускайки църква, is equal to divorce. Това е равносилно на развод в брака. And how you manage that process, и начина, по който менажираш и управляваш целия процес, is very vital for your prosperity. Е много важен за твоя просперитет. Restitution is necessary. Възстановяването е необходимо, when you slander someone, когато нараниш някого, when you slander a pastor, или когато нараниш пастор, as part of the process of restitution, част от процеса на възстановяване, you must restore the reputation of that pastor, е, че трябва да възстановиш, ако си говорил и си с думи си омаскарил някой пастор, процеса на възстановяване включва да възстановиш репутацията на този пастор, срещу когото си говорил. Restitution is necessary when you have committed theft. Възстановяването също е необходимо, ако си извършил кражба. Even if it was 10 years ago. Дори да е било 10, при 10 години. So it's not enough just to say sorry. Не е достатъчно просто да кажеш съжалявам. There are several examples of restitution in the Bible. Има много примери за възстановяване в Библията. If you look at Jacob, ако погледнем живота на Яков, Jacob left his father's house very badly. Яков напусна къщата на баща си по много погрешен начин. He stole the blessing. Той открадна благословението на първородния. Lied to his father. Излъга, измами баща си. Kissed his mother goodbye. Целуна майка си за довиждане. Fled from his brother. Избяга от брат си. His start was very bad. His foundation was bad. Просто това беше много лоша основа за живота му по-натам. A lot of people in the church do the same thing. Много хора в църквата всъщност правят същото нещо. Thank God this is not so prevalent in Bulgaria. Благодарим на Бога, че това не е чак толкова срещано явление в България. Because we have few churches here. Защото само няколко църкви сме тук. So if there are few churches, но сме събрани от няколко църкви, that means the sins are lesser. И това означава, че може би греховете са по-малко, като сме няколко църкви. So you've got to know how to do it right from the beginning. И вече трябва да знаете как да го направите по правилния начин от начало. You cannot leave someone without saying goodbye. Не може да напуснеш някого без да му кажеш довиждане. Отивам си. You cannot leave someone with an SMS. Не може просто да приключиш взаимоотношения с SMS на телефона. You cannot leave someone with a telephone call.
Не може да напуснеш някого като само му се обадиш и каза и му кажеш: "Бе, чао, заминавам си." You cannot leave someone with an email. Не може да си тръгнеш от някого просто като му изпратиш един имейл. Because relationships are very important in the body of Christ. Защото в тялото Христово взаимоотношенията са много важни. We that are many are one body. Ние които сме много, но всъщност сме едно тяло. And disconnection is a serious thing. И разделата е нещо много сериозно. Especially in the eyes of God. Специално в очите на Бога. It's a trail of blood. Това има следа от кръв, когато се разделят хора по този начин. I'm not sharing this message to tell you how you should get blessed. Аз не ви споделям това послание, за да ви кажа начин по който или трикове по които да бъдете благословени. Yes, of course, if you do these things, you will get blessed. Да, разбира се, че ако спазите принципите и ги прилагате в живота си, ще бъдете благословени. But authentic Christianity. Но автентичното християнство is about doing what is right in God's eyes. Е да правиш това, което е право и угодно в Божиите очи. So I'm speaking to people who want to do that which is right in God's eyes. Така че аз говоря на хора, които искат да правят това, което е право в Божиите очи. And when Jacob left his father's house. И когато Яков напусна къщата на баща си, he left in a bad way. Той напусна по лош начин. And he went into captivity for 20 years. И той отиде всъщност в пленничество за 20 години. His wages was changed 10 times. Неговата заплата беше променена 10 пъти. Maybe you are seated here today, your wages was changed 10 times. Може би ти седиш днес тук и си мислиш, моята заплата също беше променена 10 пъти. And tonight you have to consider your actions. Просто тази вечер си припомни какво си направил ти. Uncle Laban abused him. Вуйчо му Лаван го всъщност го използва. Even deceived him with his wives. Възползва се от него и дори го измами с жените му. And Jacob fled from Uncle Laban's house. И всъщност Яков после избяга от войчо си Лаван. Even when he left Uncle Laban. Дори когато напусна войчо си Лаван, he left without saying goodbye. Той не каза довиждане. Yes, a person will never learn from the past. Този човек, Яков, просто никога не се научаваше от миналото си. He did not know how to leave. Не знаеше как да си замине по правилен начин. In a marriage you just can't leave. В брака не може просто да си тръгнеш. Even secular government will protect you. Дори най-загубеното правителство ще те защити. Even if you are in the army, you just can't pack your bags and leave. Ако си в армията, не може просто да си събереш чантичката и да си тръгнеш. Secular government will take action against you. Гражданското правителство ще предприеме мерки, законови мерки срещу теб. But particularly in the charismatic church. Но специфично в харизматичните църкви. A person can just get up in the morning. Човек, един християнин в харизматична църква, събужда се сутрин and get a revelation и получава откровение, that his season is over, че неговия сезон е приключил and that he can go anywhere he wants. И че може да отиде където си поиска. I want to say to you, you just can't leave so easily. Искам да ви кажа, не е толкова лесно, не може да стане толкова лесно и просто. Especially if you understand about the principles of the body. И по-специално, ако наистина искате да разберете принципите на тялото. That we that are many are one body. Ние, които сме много, представляваме едно тяло. So after Jacob left, така че след като напусна Яков, when he heard that Esau was coming towards him, когато той чу, че Исав идва срещу него да го посрещне, fear gripped his heart. Страх сграбчи сърцето му. And the way he got out of his fear, и начина по който той подейства управляван този страх, is he prepared a restitutionary offering. Беше, че той направи какво? Той приготви възстановително дарение. He prepared five sets of offerings. Приготви пет групи дарения. That he sent to his brother. И той ги изпрати на брат си. And he waited alone. И той чакаше. Wondering whether his brother was going to receive his offering. Чудейки се дали брат му всъщност ще приеме даренията му. And when he presented the restitutionary offering. И когато той всъщност даде възстановителните дарения, before he could meet his brother, преди да срещне брат си, he saw the face of God.
Той видя лицето на Бога. There are many people today that have not seen the face of God. Има много хора днес, които не са видели лицето на Бога. Neither have they had encounters with God. Нито пък са имали някакво взаимоотношение с Бога. Because of the casual treatment of the brothers and sisters in the kingdom of God. Заради това посредствено третиране на братята и сестрите в Божието царство. Jacob would later say. Яков по-късно казва. I've seen the face of God. Видях лицето на Бога. And he looks like my brother. И Бог в лицето изглежда като моя брат Исав. I want you to know your brother is the face of God. Искам да ви кажа, вашия брат е лицето на Бога. So we got to know how to treat each other in this kingdom. Така че трябва да знаем в Божието царство как да се отнасяме един с друг. Here's another example of restitution. Има друг пример за възстановяването. David numbered the people. Давид преброи хората. He counted how many people he had in his church. Той преброи членовете на църквата си в неговата църква. This is a common sin in the church today. Това е много често срещан грях на църквата днес. Because every Christian magazine you read. Защото всяко християнско списание, което четеш, they'll tell you which is the fastest growing church. Там пише кои са най-бързо растящите църкви. Or they'll tell you how many members are in any particular church. Или те ще ви напишат там колко члена има еди коя си църква, голяма църква. Thank God for grace. Благодарим на Бога обаче за благодата. When David counted the people, когато Давид преброи хората, he was demonstrating his strength was in the people. Той всъщност показа, че неговата сила, той разчита на хората, неговата сила е в хората му. And he reaped a consequence. И той пожъна после последствия. The angel of death visited him. Ангела на смъртта го посети. And a plague came upon the people. И дойде язва върху хората. 70,000 people died because of his actions. Заради неговия грях 70 000 човека умряха. And the angel was busy administering the plague. И всъщност ангела на смъртта беше заед с това да освобождава язвата. And the angel stopped at the threshing floor of Arona. И ангела спря на тази платформа на разделението. And the angel would have continued. Всъщност ангела на смъртта щеше да продължи. And David came to the floor. Но Давид дойде на тази платформа, на това място на разделението. And he wanted to stop the plague. И той искаше да спре язвата. And David came to the floor and he said, I want the floor to present my offering to the Lord. И той дойде там и каза, искам това място или тази платформа да бъде моето дарение към Бога. Arona wanted to give him the floor for nothing. И искаха да дадат на Давид това място, просто да му го подарят. But David said, I will not give God something that does not cost me. Но Давид каза, не, аз няма да дам на Бога нещо, което не ми струва нищо на мен. So when David bought the floor and presented his offerings. И Давид купи това място и го представи като дарение. Which was an offering of restitution. Което всъщност беше възстановително дарение. The plague came to an end. И тогава язвата спря. There are many other stories in the Bible. Има много други истории в Библията. Of restitution. На възстановяване. You could go and read about Abigail. Може за Авигейл да четете. When David wanted provisions from Nabal. Когато Исус искаше, Давид искаше снабдяване. And David was protecting Nabal's flocks. И Давид пазеше стадата на Навал. Nabal did not reciprocate. Nabal did not take care of David's men. Но Навал не се погрижи за хората на Давид. And David came to kill Nabal. И Давид всъщност искаше да убие този човек. Дойде да убие този човек. But Abigail brought a restitutionary offering. Но Авигея донесе това дарение, което беше за възстановяване. And as a result of that, и като резултат на това, Nabal's life was temporarily spared.
За известно време, временно живота на този човек беше запазен. There are many other examples in scripture. Има много други примери, които мога да ви дам от писанията. The famous story about the prodigal son. Се известна притча за блудния син. The prodigal son didn't say, I'll just go and tell my father I'm sorry. Блудния син не каза, като дойде на себе си, аз просто ще отида при баща ми и ще му кажа, съжалявам много. He wanted to make restitution. Той искаше да направи възстановително дарение. He said, make me as one of your hired servants. И той каза, направи ме като един от твоите слуги. And that restitution. И това възстановяване. Brought him back to kingdom reality. Го върна обратно в неговата царствена реалност. Even there was a time that God wanted to kill Moses. Също Моисей такова дарение върна в имаше време, когато Бог искаше да убие Моисей. Because Moses did not circumcise his own son. Защото Моисей не обряза сина си. So Zipporah, his wife. Съпругата му Zipporah. Yeah. She did an instant circumcision. Тя направи моментално обрязване. And threw the foreskin at Moses's feet. И хвърли краекожието в нозете на Моисей. As an act of restitution. Като акт на възстановяване. The wife acted quickly. Съпругата му много бързо реагира. No anesthetic was applied. Обезболяващи не бяха приложени. There are certain things you have to do quickly. Някои неща трябва да ги направиш бързо. Bear the pain of it. И да понесеш болката от тях. If you want to see God move. Ако искаш да видиш Бог да се движи в живота ти. You could go and study David and the Gibeonites. Може да изучаваш Давид и гаваонците. There was famine in the land. Имаше глад в земята. Because of the sin of Saul. Заради греха на Саул. And restitution was made by killing 7 sons of Saul. И възстановяване всъщност беше извършено като бяха убити 7 от синовете на Саул. Before the rains came back. Преди дъждовете да се върнат. So there's ample evidence in scripture. И има безбройно много примери в Библията. That saying sorry for your sin is not enough. Че да кажеш просто съжалявам за греха си не е достатъчно. Even falling down and weeping at the front of the church is not enough. Дори да паднеш пред цялата църква да се покаеш, да плачеш, разкаивайки се за греха си, не е достатъчно. The demand is you must go and make right. Изискването е, че трябва да станеш и да направиш нещата по правилния начин. Especially if you have sinned against another individual. И по-специално, ако си съгрешил срещу друга личност, срещу друг човек. Our church started in 1992. През 1992 започна църквата нашата. And we were growing nicely. И всъщност растяхме доста бързо. And after a couple of years. И след около 2 години. We started having tribulation upon tribulation. Започнахме да имаме препятствия след препятствия, много препятствия. People would come and join our church. Хората идват и се присъединяваха към нашата църква. And then they would just leave. И просто после си тръгваха. And then we had a violent split. И имахме след това едно много такова жестоко разделяне. There was actual violence in the church. Имаше жестоко с църквата бунт. When I was teaching some of the doctrines of the apostolic. Когато получавах някои от апостолските доктрини в църквата. Some people were caught and beaten up. Някои хора ги хващаха и ги пиеха. Some of them needed surgery after the beating up. Някои хора, дори членове на църквата, след побоя имаха нужда от операции. So there were major city gatherings to resolve this conflict. И имаше големи градски събрания, за да се разрешат тия конфликти. And I sought the Lord. И аз търсих Господа. I wanted to know from the Lord why we were having all these problems. Исках да знам от Господа защо имаме тия проблеми. And why our church had inherited so much of strife and contention. И защо нашата църква наследи толкова много разделения и лоши неща? And the Lord said to me, и Бог ми говори, that he did not like the way I had left my pastor. Че той на него не му харесва начина, по който съм напуснал предишния си пастор. Because I was very upset with my pastor. Защото аз всъщност много се ядосах на пастора ми. Because my pastor had shown some delinquent behavior patterns.
защото той показваше много такива модели на поведение, които не бяха за подражание. So I left him very rudely. И много грубо го напуснах всъщност. And I publicly rebuked him. И публично го смъмрих. Before I left. Преди да се тръгна от църквата му. The Lord said that was not pleasing in his sight. И Бог ми каза, това не беше угодно в моите очи всъщност. The Lord said that was like David cutting the tassels of King Saul. И това беше Бог ми каза, това е като Давид, който отряза от мантията на цар Саул. So the Lord said all the problems that are seeing in the church. И Бог ми каза, ами тези проблеми всичките, които ги виждаш в църквата, was because of my misdemeanor. Са поради твоето недобро поведение. Yet I thought I was righteous before God. И аз мислех, че съм праведен в Божиите очи. So immediately the following week, и следващата седмица, почти веднага, I took all the elders from our church. Събрах всички стареи в моята църква. We took our church congregation. Събрахме събранието на нашата църква. And we went to my pastor's church. И отидохме в църквата на моя предишен пастор. This was more than 15 years ago. Това беше преди повече от 15 години. And we went to his church. И ние отидохме в неговата църква. He was very frightened when he saw us. И той много се изплаши като ни видя. But he allowed us to sit. Но въпреки това ни позволи да седнем. And at one point in the service I went to him. И по време на събранието аз отидох при него. And I said to him, we have come here to repent. И му казах, ние всъщност дойдохме тук, за да се покаем. We have come here to say sorry. Дойдохме да кажем, че съжаляваме за това, което сме направили. And we come with a restitutionary offering. И също бяхме донесли нашите възстановителни дарения. And we ask you to forgive us. Ето, предоставяме ти нашите дарения и те молим да ни простиш for what we had done. За това, което направихме в миналото срещу теб. My pastor could not control his tears. И всъщност тогава пастора вече не можеше да контролира сълзите си. Те потекоха от очите му. And after we had done that, след като направихме това, the Spirit of God came upon us. Духът на Бога падна върху нас. My pastor wept with a loud voice. Пасторът ми плака за неговото поведение. And he blessed us. И той ни благослови. After we left the church, след като излязохме от църковната сграда, God opened the heavens. Бог отвори небето. There were no more splits in our church. И нямаше повече жестокост и грехове в църквата ни. God began to send people to us from all over the world. Бог започна да ни изпраща хора от целия свят. God began to give us churches all over the world. Бог започна да ни свързва с църкви от целия свят. God began to give us resources that you cannot believe. Бог започна да ни дава такова снабдяване, за което не може да си представите. I was still practicing as a medical doctor. И аз все още практикувам като медик, доктор медик. And one night the Lord visited me. И тогава практикувах и една вечер Бог ме посети. And he said, you don't have to practice medicine anymore. И той ми каза, няма нужда повече да си лекар. He says, I will take care of everything. Аз ще се погрижа за тебе, за всичко. And today he has given us churches and people all over the world that we cannot even number. И днес имаме контакти с църкви, свързани с нас, и хора, които даже не можем да изброим. And that because we honored the principle of restitution. И това е понеже почетохме принципа на възстановяването. My pastor died a few years later. Малко по-късно моя пастор умря. And when I heard that he had passed away, и когато чух това, and he did not leave sufficient resources for his family, и когато разбрах, че той не е оставил достатъчно пари за семейството си, we got the churches together, ние събрахме църквите, and the restitution continued, и тара на възстановяване продължи. We decided to pay off the debts of my pastor. Решихме да платим всички дългове на моя предишен пастор, and to take care of his widow. И да се погрижим за неговата вдовица. And God began to shower us with unprecedented blessings. И Бог започна да излива такива благословения, които са
просто неописуеми. I want you to know tonight. Искам да знаете тая вечер. You cannot build a church with clever preaching. Не можеш да изградиш църква просто с умно или способно проповядване. You cannot build a church with eloquence. Не може да изградиш църква с неправда вътре. Neither can you build a church with knowledge. Нито можеш да изградиш с знания. In God's eyes, в Божиите очи, it's very important how you treat other people. Е много важно как се отнасяш с другите хора. It's very important how you treat other pastors. Много важно как се отнасяш с другите пастори. Or even your own pastor. Дори и своя пастор. Many years ago, преди много години, I wrote my first book. Аз написах първата си книга. It was about an apologetic on the Jehovah Witnesses. Това беше като за свидетелите на Йехова, една книга. After I had finished the book, след като свърших книгата, a great weakness came over me. Голяма слабост дойде върху мен. And the weakness lasted for several weeks. И няколко седмици аз се чувствах слаб в тялото си, нямах сили. I couldn't understand the weakness. Не можех да разбера откъде идва. Because I'm a medical doctor, I know about the body. Аз съм медик, доктор, аз знам какво може да ми е, какво може да се случи на човека, all, за да има all the blood tests were negative. Всички кръвни тестове и изследвания показваха, че ми няма нищо. And I sought the Lord. И аз търсих Господа тогава. And the Lord said to me, you wrote your book with illegal software. И Бог ми каза, ти написа книгата си с несертифициран софтуер, програми си използвал, които са... И тези програми, които имах инсталирани на моя компютър, was a pirate software. Бяха пиратски копия. So I went immediately to the software company. И аз веднага отидох в компанията, която продава тия програми. And I decided to buy the original software. И реших аз ще купя оригиналните програми, истинските, които се купуват от този магазин. And I remember clearly. И много добре си спомням, as I placed the money on the table. Когато ги сложих на масата. And the money went into the hands of the salesman. Когато сложих парите и продавача взе тези пари, които сложих на масата там, за да купя програмите. And the salesman gave me the software. И той ми даде тези програми, този софтуер. At that very moment, точно в този момент, that weakness just lifted from my body. Аз усетих как слабостта ми просто си отива. And great strength came upon me. И голяма сила дойде върху мен. I want you to know, church, искам да знаете, църква, that these principles of restitution, че този принцип на възстановяването, are not just academic principles. Не са просто някакви академични принципи. There are many people seated here today. Има много хора, които седят тук днес. That you owe someone something. И вие знаете, че дължите нещо на някого. And that is what is preventing you from breaking through. И това всъщност ви пречи да пробиете вашата ситуация. There are pastors here. Има пастори тук. Who have great revelation. Които имат велики, велики откровения от Бог. But they have not broken through. Но не са пробили. Because somewhere they have caused a wound. Защото някъде са причинили рана. And restitution has to take place. И трябва там да се случи възстановяване. I want to refer you in conclusion. И приключвайки, искам просто да ви прочета нещо. To a story that you can research. Една история, която можете всъщност вие също да си я потърсите. In the last decade or so. През последното десетилетие или нещо такова. This happened in the Fiji Islands. На островите Фиджи се е случило това. And the Fiji tribes came together. Когато племената от островите Фиджи се събрали заедно, because they were very worried. Понеже са били много притеснени. The grass had dried up. Че видели са цялата трева по островите изсъхнала. There were no longer fish in the rivers. И е нямало в реките риба повече. There were no more fruit on the trees. Нямало е плодове по дърветата. And when they came together. И когато се събрали, someone mentioned to them. Някой им споменал, that in 1867, че през 1867, a missionary by the name of Thomas Baker, един мисионер на име Томас Бейкър, together with his seven disciples, заедно с седемте си ученика, were killed and eaten on the island. Е бил убит и изяден от канибали на острова.
And so the tribes decided to make restitution. И племената веднага решили да направят възстановително дарение. In fact, in the island, и на острова, you can still see the pot that was used to cook Thomas Baker. Все още можеш да видиш това ведро или това котле, в което са готвили казана, в което са сготвили този мисионер и учениците му. His hat is still there. И неговата глава, черепа му е запазен. And the rock that was used to bash his head. И главата, където там са ги убили. So the nation decided to make restitution. И нацията решила да направи възстановяване. And they called the family of Thomas Baker. И те се обадили на семейството на този мисионер, Томас Бейкър. I think it was a fourth generation. И мисля, че са се обадили всъщност на правнуците, на праправнуците, четвъртото поколение след него. So they called them to the Fiji Islands. Те ги поканили на техни разноски до островите Фиджи. And the nations lined up. И цялата нация се събрала на островите Фиджи. Просто се строили там в редици. To ask for forgiveness. Да искат прошка. And they brought restitutionary offerings. И по този начин и също донесли дарения за възстановяване. Within a month. И в рамките на един месец по-късно. The fish came back into the rivers. Рибата се върнала в реките. The grass became green again. Отново тревата била зелена. And fruit appeared on the trees. И плодовете отново се появили на дърветата. It is one of the major events that you can read about. If you Google the Fiji revival, you will get all the information. Ако напишете в Google Fiji revival или съживлението в Фиджи, може да прочетете за тази история. Има много описания на тази история от много автори. This is one of the most stunning examples of how restitution heals the land. Това е един от най-потресаващите примери по добър начин за това как възстановяването може да изцели земята. Second Chronicles chapter 7, if my people were called by my name. Второ летописие 7:14. 7 глава, 14 стих. My people were called by my name. Моите хора, които се наричат с моето име, shall humble themselves and pray. Ако смирят себе си и се помолят, and seek my face. И потърсят лицето ми. And turn from the wicked ways. Обърнат се от нечестивите си пътища. Then God said he will hear from heaven. И Бог казва, че тогава той чува от небето. Forgive their sins. Прощава греховете им. And heal the land. И изцелява земята им. It's not only prayer. Не е само молитвата. It's turning from wicked ways. Обръщане, има обръщане от нечестивите пътища. And restitution is a demonstration. И възстановяването всъщност е демонстрация за това. Of turning from wicked ways. Как се обръщаш от нечестивите си пътища. This is not something that can be done in an altar call. Това не е нещо, което може да се направи на алтара. Each person has to act according to the conviction of the spirit tonight. Всеки човек може да действа според убеждението на духа си тая вечер. If you know that there has been a violation in your history. Ако знаете просто, че е имало някъде нарушение в вашата история. A violation in your journey. Нарушение в пътуването ви с Бога. Where you have violated certain people. Когато сте причинили неправда на някои хора. You can still make it right. You can make it right. Все още може да се поправите. And move into new dimensions in God. И да се преместите в ново измерение с Бога. And experience an open heaven. И да преживеете отворено небе. Restitution will bring the face of God into your ministry. Възстановяването ще донесе, ще доведе лицето на Бога във вашето служение. The Bible says to do good and to share, do not forget. Библията казва, прави добро. For with such sacrifices, God is well pleased. Понеже в такива жертви се удоволства Бог. Restitution will cancel the harvest. Възстановяването може да изчисти жетвата. And bring an end to grief and famine. И да донесе край на нараняването и на глада в земята. Restitution is a manifestation of true sonship. Възстановяването всъщност е проявление на истинското синовство. Restitution is authentic salvation. Възстановяването е автентично спасение. Restitution will bring reconciliation. Възстановяването носи примирение. And will bring healing in the land. И носи изцеление в земята. And healing in your ministry. И изцеление във вашето служение. So whatever you have to do.
Така че каквото и да трябва да направите. Go and do it quickly in Jesus' name. Отидете и го направете бързо в името на Исус. Amen. God bless you. Thank you. Амин. Бог да ви благослови. Благодаря ви. Покаянието беше принцип. Repentance was a principle. За управление. For rulership. For dominion. Не е ли странно? Ние започваме с покаяние. It's a strange thing. Today we start with repentance. Нашия път с Бога и продължаваме с Него. And we start our journey with God with repentance and then we continue with it, our journey. Аз няма какво да добавя повече. I have nothing to add. Утре 9 часа започваме. Tomorrow we will start at 9 a.m. Ще ви помоля да бъдем точни. And please be on time.